Здравейте! Вие сте с поредното издание на предаването Знание.бг от студиото в Русе. Във високотехнологичния 21 век ученето през целия живот стана потребност. За много хора образованието не приключва след завършването на училище или университет. Те продължават да трупат знания и умения под различна форма, независимо от възрастта и професията си. Именно за възможностите, които дава Центърът за продължаващо обучение към Русенския университет, ще разговаряме днес. Ще ви разкажем и за неговите трансформации през 45-годишната му история. Преди това, ето и останалите теми в предаването. Честваме 150 години от гибелта на Апостола. Ученици от Русе създават виртуален музей. Открит урок по самозащита в Русенско училище. Той 50 години от гибелта на Васил Левски ще отбележим след броени дни. В памет на Апостола в цялата страна се организират чествания. В началото на предаването ще ви покажем как възпитаниците на основното училище Васил Левски в Разград се подготвят да почетат паметта на великия революционер и национален герой. Древна земя, побеляла от кости и преспи. Моя гневна земя, почерняла от мъка и кръв. Дай ми ония бунтовен напев на хайдушките песни и зеления пламък на знамето с български лъв. Две следи в снега, две човешки следи, все към Къкрена, право нататък. И на тях две лукави и жълти звезди, по златени очи на предател. Две следи в снега, в най-дълбокия сняг, пет столетия трупал душите, скрил до покрив къща и сърца. Той все пак не успял да затрупа следите. Народе, страница 115-та. А страничката, види се, е мокра. Какво? Сълза, кал, кръв, листът мълчи. Нима е плакал тък му той, жестоко. Нима е носил кал той чист, дълбоко. Той, чистият, без сълзните очи. Чия ли кал, ако е кал, сребриста, светлее в жълтеникаво клише? Чия ли кръв е капнала на листа? Чия ли мръсна болка свети чиста по пътя му към святото въже? Апостоле, сега си нужен повече, отколкото преди. Записвай своето тефтерче малко. Отляво дадената дума вчера, отдясно неизпълнената още, отляво обещаваните стъпки, отдясно ненаправените още. Отляво клетвата за подвиг, отдясно подвига изпълнен. И направи им сметката най-правата, че някои сега започнаха да си надписва славата и да си слагат повече звезди. Апостоле, сега си нужен повече, отколкото преди. Заклевам се в Евангелието и в честта си, и в отечеството си, пред Бога и пред честното събрание на всеклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо до смърт и до гроб. Заклех се! Със следващия репортаж се връщаме в Русе, където ученици от математическата гимназия създават виртуален музей с дигитални експонати. Експозицията е посветена на техния патрон, баба Тонка Обратенова. Повод за инициативата са 210 години от рождението на именитата българка и един век, откакто училището носи нейното име.
Заснемането на експонатите от учениците и техния ментор професор Георги Христов от катедра телекомуникации на Русенския университет става в една от стаите на музея Баба Тонка. Всеки предмет се изважда от витрините и се сканира най-подробно. Изключително приятно изненадан бях от тяхната инициатива, от тяхната идея, тъй като създаването на виртуално и добавена реалност или приложение за виртуална и добавена реалност в момента са изключително актуални, но в същото време съчетани с историята, това нещо създава един продукт с изключително голяма добавена стойност. Професор Христов е част от екипа на Русенския университет, който е изработвал копия на артефакти от римската епоха за български и румънски музеи, но сега е различно. Сега тръпката е малко по-голяма, тъй като става въпрос за един ученически проект, в който ние като университет технологично подпомагаме учениците, за да реализират една много интересна тяхна идея. Не само, че ще остават следа след себе си, но те ще направят един продукт, едно историческо наследство, достъпното изключително широк кръг от хора. Всъщност тук вече примахваме географските граници и това, което те създадат, ще може да бъде достъпно на хора от целия свят. Валентин Тамахкяров е автор на идеята за виртуалния музей на Баба Тонка Обретенова, който ще бъде в допълнение към сбирката в математическата гимназия. Казва, че бил провокиран от училищната експозиция, която наскоро беше обновена, и си представил подобна територия, която да се разглежда от телефон. И след това се зароди идеята и за училищен музей, но в виртуална реалност. Самата технология е много интересна как става. Колко бързо става. Всъщност на някой им се струва, че може да е нещо много трудно, че много ръчен труд се иска, но всъщност доста лесно става. При поставянето на обектите във виртуалната стая и подреждането на експонатите, Валентин има свой съмишленик. Това е Александър Няголов от 11-ти клас. Двамата постепенно изпълват пространството с артефакти. Предизвикателството, че отнема доста време за сканирането на обектите, да се направи качествен модел, и самото интегриране на моделите в програмата също е доста изключително. За преподавателя от Русенския университет професор Георги Христов, усилията на младите математици са повод за възхищение. Лично мен ме мотивира да продължаваме да работим в тази насока. Съвместната ни дейност е изключително интересна. В същото време те ни отправят интересни предизвикателства. И в техните очи виждам така един изключителен ентусиазъм, който вдъхва голямо доверие за бъдещето на България като цяло. Създадените от учениците дигитални модели на артефакти остават също и за безвъзмездно ползване от уредниците в музея. С тях визуалният разказ за културното наследство става по-пъстър и е на съвременен език. Продължаваме с основната тема в днешното предаване за потребностите от обучение през целия живот. Възможностите за това са необятни, стига човек да има желание. За интереса към повишаването на квалификацията и придобиването на нови знания и умения, сега ще разговаряме с професор Пламен Даскалов, заместник ректор на Русенския университет и ръководител на Центъра за продължаващо обучение към Висшето училище. Здравейте и добре дошли в студиото на Знание БГ. Добре заварили, благодаря. Отбелязахте 45 години от основаването на Центъра за продължаващо обучение към Русенския университет. Как се промени той във времето? През какви трансформации премина? Центърът за продължаващо обучение при Русенския университет Ангел Кънчев е създаден в далечната 1977 година като факултет за следдипломна квалификация. Тогава той е имал само две отделения. Отделение за повишаване квалификацията на инженерни кадри и отделение за повишаване квалификацията на научно-преподавателски кадри. Сега вече уверено след 45 години може да твърдим, че центъра се е развила през времето си устойчиво и възходящо. Името му е променено няколко пъти и от 2005 година вече е Център за продължаващо обучение. Съществено се обогати спектърът на предлаганите курсове за обучение, които надхвърлиха 200 курса, и се увеличи много и броят на курсистите, които се обучават, средно между 4 и 6 хиляди курсисти на година. Добре, в кои направления предлагате обучение и с каква продължителност са курсовете? Центъра за продължаващо обучение предлага 3 групи курсови. Дългосрочни курсови, които са за
придобиване на допълнителна квалификация. Обикновено тези курсови са с продължителност една година, два семестъра. Краткосрочни курсови за повишаване на квалификацията. Там са най-много курсовите, над 200 казахме, докато дългосрочните са 8 курса в момента. Като тези курсови най-голям интерес пак има за учителска правоспособност и за председатели на изпитни комисии, за водачи на МПС, за инструктори. И третата група са краткосрочни опреснителни курсови и периодични обучения. Те обслужват пак тези дългосрочните курсове, които имат нужда по нормативни документи от периодично обучение за усъвременяване знанията на курсистите с изменения на нормативната база, нови методи за обучение в този порядък. Езиковите курсове са сред тези, които са с най-дългогодишна традиция в работата на Центъра за продължаващо обучение. Ние имахме възможност да разговаряме и с един от преподавателите по английски език в Русенския университет, който от близо 20 години води групи. Вижте какво каза пред камерата ни Розалина Божилова. Този курс е на ниво А2, който вече клони към ниво Б1, което е едно работно ниво. И дава възможност на курсистите да комуникират относително свободно на съответният език, в случая английски. Но разбира се, английският език, който се и не само предполагам английски и други чужди езици, са на съответните нива. Като започнем от начално ниво А1 и стигнем до професионално C1, като обучението е съобразено с така наречената европейска езикова рамка, което дава възможност на завършилите да комуникират свободно в рамките на Европейския съюз, ако пътуват и ако решат да работят. Курсовете са, би казал, твърде ефективни. Първо поради факта, че се провеждат в малка среда. В смисъл, че броя на хората е относително малък, между 4, 5, максимум 10 човека, което създава добра... Това е добра предпоставка за ефективност на обучението. Тъй като при чуждият език, знаете, компоненти като четене с разбиране, слушане, също и говорене, изискват време. И съответно, ако групата е от повече курсисти, като че ли по-трудно може да им се отдели персонално внимание, така както в сега структурираната група, която в момента имаме. Обучението и всяко едно по-високо ниво на образование, което човек придобива, е най-добрата инвестиция, която човек може да направи първо за себе си, оттам нататък да така, даде някакъв принос за обществото. Професор Даскалов, стана ясно, че Центърът за продължаващо обучение предлага редица езикови курсове. В този смисъл работите ли с чуждестранните студенти в университета? Разбира се, Центърът за продължаващо обучение работи активно с международния отдел на Русенския университет и с дирекцията чуждестранни студенти на Русенския университет. Ние провеждаме обучение основно на две групи обучаващи се. Едната група са чуждестранни граждани и преподаватели и чуждестранни студенти, които идват по програмата Еразъм Плюс. Обикновено те се обучават на кратки курсови по български език. Чуждестранни граждани имаме от български общности от Украина, Молдова, Румъния, където курсовите за обучение са свързани с лингвистични практики на ученици и квалификационни курсови за учители. Миналата година имахме две такива групи студенти и преподаватели от Тараклийския държавен университет Григорий и Цамблак, които проведоха интензивно обучение по български език, литература, история и английски език. Другата група студенти, с които работим, това са редовните студенти, чуждестранни, които учат пълен курс на обучение в Русенския университет. Те имат подготвителен курс по специализирана подготовка и езикова подготовка. Там ангажимента ни е организационното обслужване на тези студенти, а техническата организация се извършва от дирекцията за чуждестранни студенти.
И имам и краткосрочни курсове на чуждестранни магистранти от Казахстан и докторанти също от Казахстан, които по тяхните правила трябва да имат международно обучение или международни практики в най-често в европейски университети. Ние сме така един от любимите университети на студентите от Казахстан. А организирате ли изнесени обучения или те се осъществяват само на територията на университета? Не. Напоследък организираме обучения в цялата страна, като в зависимост от потребностите на фирмите и организациите, ние правим пълната логистика и организация на обученията. Като пример мога да дам обучението на председателите на изпитните комисии за водачи-шофьори от Изпълнителната агенция по автомобилна администрация. Няколко пъти извършваме в три града за обучение: София, Пловдив и Варна. Така че изнесените обучения вече са част от нашата практика. Споделите, че немалка част от курсовете, които организирате, са за повишаване на квалификацията на педагогически специалисти. Те ли са най-любознателните? Това се дължи и на много добрата политика на Министерството на образованието за повишаване квалификацията на педагогическите специалисти и по-точно въвеждането на тази кредитна система за квалификация на преподавателите, където се изисква определен брой курсове, които даден преподавател трябва да проведе, да се обучи. И ние напълно отговаряме на тази, тя е наредба номер 15 за статута и професионалното развитие на учители, директори и други педагогически кадри. В тази връзка ние създадохме в центъра система за натрупване и трансфер на кредити. Това са образователни и квалификационни кредити и всеки курс има точно определени кредити, които се вписват и в документите, които издаваме на курсистите. Нашата камера надникна и в едно обучение на учителите от основното училище Свети Свети Кирил и Методий в град Сеново. Вижте как с помощта на ролеви игри педагозите учат как да изградят професионално учителско портфолио. Този курс конкретно е в рамките на 16 часа, като имат и допълнителна работа, практическа работа, която те ще извършат сами в училище. Накрая ще получат от Центъра за квалификация 2 кредита за професионална компетентност, които се причисляват към тяхните компетентности и влияят и върху атестирането на служителите. Идеята е те да си направят накрая свое портфолио на цялото училище. Всичко това ще бъде през една сюжетно-ролева игра, като ще имаме много идеи, много различни, добри практики и те ще могат след това да си ги включат в самата институция. Мисля, че като цяло повишаване на квалификацията е нужна за всички нас. Очаквам да получа това, което мисля, че ще ми помогне сериозно в работата като цяло и ще ми даде някаква самооценка както за мен, така и на колегите. Хората в процеса на своята дейност достигат до една рутинност. Занятията са едни и същи, уроците са дълго преподавани, докато в едно такова обучение то преминава под формата на преживелищен тренинг. Те ще могат да чуят своите идеи, ще могат да видят, да изнесат новите си идеи, ще могат да потърсят ресурсите и копинг стратегиите за справяне на трудни ситуации в училище. И защо е важно? Защото те ще го преживеят това през игри, през практически задачи, през казуси, които ще имат днес. Обучението няма да бъде само суха материя, само една лекция или само една презентация, защото това са интелигентни хора и те могат да си направят своето портфолио. В това портфолио те се самооценяват и ние тук ще работим днес върху това тяхната самооценка да бъде по-завишена. Тяхната самооценка да бъде реалистична и те да могат да представят своите резултати, както и резултатите на учениците си. Мисля, че ние всички трябва да се опитаме в
всеки един аспект на различните обучения, да участваме в тях, защото всяко едно от тях, всяко едно от обученията, няма значение на каква тема е, допринася сериозно за нашето развитие и съответно ние можем да дадем много повече на нашите ученици и да ги внедрим в обществото. Професор Даскалов, към кои други курсове, освен към тези за повишаването на квалификацията на педагогическите специалисти, има засилен интерес през последните години? Много голям интерес има към обученията за работещи в пунктови за извършване на годишни технически прегледи. Те са и периодични обучения, така че всяка година ние ги повтаряме. Напоследък се забелязва увеличение интереса към автоклиматици, курсовите за климатици. И от студентите от транспортния факултет изключително силно участват в курсовете по автотехнически експертизи. Други студенти има, които участват в факултативни дисциплини към Центъра за продължаващо обучение. Те са по математика, информатика, езикови курсове, които им се вписват вече в дипломите, тези факултативни обучения. Бизнесът напоследък страда от липса на качествени кадри и се обръща все по-често към нас. Обикновено се търсят инженерни специалности, като напоследък много силно така участие имаме в компютърни курсови, тези свързани с CAD системи, AutoCAD, SolidWorks и разбира се и курсови за менеджмент, за управление. А дистанционно обучение предлагате ли предвид новите реалности, наложени от COVID-пандемията? Да, разбира се. Новите условия и най-вече заповедите на Министерството на здравеопазването, които наложиха нов начин на провеждане на занятия, свързано с безопасни условия за провеждане на занятия, наложиха ни да минем в онлайн режим обучение, но това не беше проблем за нас, тъй като Русенски университет има много отдавна традиции в работата с електронно обучение. Ние си имаме собствена електронна среда. Може да се каже, че сме едни от водещите в иновационните образователни технологии. Така че за центъра не беше никак трудно да се адаптираме. Преподавателите много бързо реагираха и осъществяваме в момента, и това е така ползата от този период на COVID, че имаме много гъвкави форми за обучение на нашите курсисти, които позволяват на тях удобно обучение, защото повечето от тях работят и нашите курсове са свързани в извънработно време, почивни дни, така че ние сега провеждаме онлайн и хибридно обучение, докато в условията на COVID беше изключително онлайн синхронно обучение. А какви са документите, сертификатите, които получават вашите курсисти след завършено обучение в Центъра за продължаващо обучение? Документите, които издават Центъра за продължаващо обучение, са в съответствие с наредба номер 215 за държавните изисквания към съдържанието на основните документи, издавани от висшите училища. И за дългосрочните специализации ние издаваме свидетелство за професионална квалификация, което е като диплома. При краткосрочните квалификационни курсове е удостоверение за повишаване на квалификацията, а при обучение по факултативни дисциплини, казах вече, те се вписват в дипломата на студентите. За чуждестранните студенти, които са на редовно обучение в Русенския университет, издаваме свидетелство за проведен курс по специализирана езикова подготовка. Професор Даскалов, аз ви благодаря за този разговор. Пожелавам Центърът за продължаващо обучение към Русенския университет да съхрани тази богата палитра от възможности, които дава за всички, които имат желание да повишат своите знания и умения. И аз ви благодаря за поканата. Оставаме на тема самоусъвършенстване, но този път с помощта на бойните спортове. Открит урок по самозащита изнесе пред русенски ученици Шихан Тони Петров. Дългогодишният главен инструктор по бойни изкуства в Министерството на вътрешните работи днес е насочил вниманието си към децата и младите хора и тяхното личностно усъвършенстване с помощта на джуджицуто и други бойни спортове. Вижте!
Над 100 възпитаници на Русенското средно училище за европейски езици се включиха в обучението по самозащита, организирано от местен клуб за бойни изкуства. Основната цел е децата да имат по-осъзнато отношение към живота като цяло. Защото с новите промени, които се случват в обществото, повече телефони, повече компютри, повече други облъчвания, при тях емоционалната интелигентност започва да се превръща в олицетворение на виртуалния свят, който живеят. Ако те не могат да разберат чисто човешките стойности на взаимоотношенията, емпатията към другите, това ще се пренесе в живота, който те имат, във връзките, които имат след това, в работата, която ще имат след това и съответно на качеството на живота, което ще имат. Шихан Тони Петров не крие, че физическата подготовка не е достатъчно условие в самозащитата. Паралелно с самозащитата има и други неща, които човек трябва да спазва. Това начин на хранене, саморегулация психическа, добра общност, добро възпитание. И все пак самозащитата е път. Ние му казваме болно изкуство, независимо от с какви основи. При нас е джуджицу и карате. Обославяме се така на японската философия, на добродетелите. Така че паралелно с тренировъчния процес има и други неща, които човек трябва да спазва, за да стане добър. Най-активно в демонстрацията на техники за самозащита се включи деветокласникът Боян Иванов, който се занимава с бойни изкуства от малък. Винаги са ми били интересни бойните спортове и да се уча да се защитавам. Боян не крие, че бойните спортове са допринесли не само за физическото, а и за емоционалното му израстване. Направи ме по-уверен и в същото време по-спокоен. Това го мотивира да продължава да се занимава с бойни изкуства и да се усъвършенства. Останалите ученици, които присъстваха на открития урок, дадоха висока оценка на демонстрацията и на ползите от нея. Най-интересно ми беше, когато показваха, нали, как да се предпазиш в дадени ситуации. Смятам, че в днешно време е много полезно да се насърчава спорта, бойните изкуства. Разбира се, не за насилие, а само за удоволствие и за самозащита. Най-ми хареса, че демонстрираха в дадени ситуации как да се справим, ако ни прилагат насилие. Считам, че е много полезно да се организират такива мероприятия в училищата, защото трябва да се овладява агресията. Тя не трябва да присъства в никакъв случай в тези учреждения. И такъв тип занятия са много полезни, вярвам, и за малки, и за големи. След открития урок, голяма част от учениците проявиха интерес към възможностите да изучават бойни изкуства и да усвояват основни техники за самозащита. С това се разделяме. Повторение на предаването можете да гледате днес от 16 часа в програмата на БНТ 2. До нови срещи!